колкото си щеш, щял да вземе друга. Баби, баби, колкото си щеш, стари, млади, как да разбереш. Баби, баби, колкото си щеш, стари, млади, как да разбереш. Българско национално. Програма Христо Ботев. Осем часа. Новините представя Зорница Близнашка. Очаква се днес близки на загинали при катастрофи да се срещнат с министъра на правосъдието Атанас Славов, за да поискат по-строго. Българско национално радио. Програма Христо Ботев. Девет часа. По Българското национално радио следва обобщаваща емисия новини. В студиото е Зорница Близнашка. В община Царево остава бедственото положение. Адекватно работно време означава това, което е спрямо естеството на стажа. Но със сигурност не това, което за нещастие. Поне аз съм виждал като студент сред мои колеги, тъй като уча право, примерно да кажем да се съгласяват да условия да кажем да е почасово, но всъщност изкарват по 8 часа на ден. В конкретната кантора, в която са. Тоест да бъде плаващо работно време, така че да могат и да учат и да работят едновременно. Да, това би бил един